Давай. Давай! Камеля. От сега казвам, Камеля е полята с сярна киселина, никой да не се държава. И аз сега да има нещо. Който е станал прав, за отсъствие, забележка, двойка. Как като отсъстваме ще ни пише двойка, бах си логиката. Хем отсъствие, хем двойка. Хем забележка. Хем забележка. Оу, е! Hehehe